Здравейте, здравейте! Ден 4 от нашия вълшебен маратон е посветен на нещо, без което ние наистина не можем, а именно нашето здраве. Здравето, което много често ние подценяваме, приемаме го за даденост и се замисляме за него едва тогава, когато нещо негативно ни се случи. Така че важно е да сме благодарни за това, което имаме и да не чакаме да се разболеем и да стане нещо лошо, за да наистина да го оценим и да се замислим, защото здравето е един дар на живота, без който ние реално не бихме могли да бъдем тук и сега, не бихме могли да осъществяваме целите си, мечтите си, не бихме могли да работим и наистина, ако се замислим, когато човек има някакви здравословни проблеми, той не може да се фокусира върху нищо друго и фокуса му е насочен единствено към самото оздравяване. Така че нека да не забравяме, че който има благодарност за здравето, не му ще се даде и ще има изобилие, а който няма благодарност за здравето, от него ще се отнеме и това, което има. И може би всички знаем хора, които се стараят да живеят здравословно, но въпреки всичко това се разболяват. И то е именно защото в много моменти забравят да благодарят за здравето си. И истината е, че когато сме благодарни за нашето здраве, ние ще получаваме още повече здраве и м- когато сме благодарни за всяка една част от нашето тяло, ние започваме да забелязваме как то става все по-здраво и все по-красиво. И ще видите как, когато започнете всекидневно да отдавате благодарност за своето тяло, как наистина ще настъпят чудеса в него. И даже бихме могли да кажем, че благодарността е като една ваксина противоотрова и противовъзпалително средство. Така че, според това, доколко сте благодарни за своето здраве, в такава степен и то ще се подобрява и ако така понякога усещате, че нещо се случва с вас, то е защото временно сте загубили връзката с себе си, със своето здраве и временно сте прекъснали този процес да бъдете благодарни. Какво означава да сме благодарни за здравето? Това означава, че ние ще получаваме още повече здраве. Когато не благодарим за това, което имаме, настъпват болешки, различни неразположения, и наистина това така упражнение е вълшебно, бих казала, защото това упражнение днес ще започне с изчитането на един текст за здравето. Аз ще ви го сложа като текст допълнително под това видео, но всъщност минавайки през този текст и изчитайки всяка една част, така, минавайки през различни части на тялото, е важно да затваряте очи, след като прочетете съответния текст и мислено така да се изпълните с колкото се може повече благодарност точно за тази конкретна част от вашето тяло и да помислите защо сте благодарни именно на тази част от вашето тяло. Помислете за краката си, за ходилата си. Благодарение на тях вие се движите, благодарение на тях вие се придвижвате от едно място до друго, благодарение на тях вие може да спортувате, да скачате, да тичате. Изобщо способността човек да се движи дава огромна свобода. Кажете благодаря за своите стъпала. Помислете за ръцете си, благодарение на които вие може да се обгрижвате сами, ръцете с които може да прегръщате любимите си хора, ръцете с които може да пишете, може да милвате. Толкова много неща човек може да прави, когато ръцете му са здрави. Оценете своите ръце, благодарете им, защото те ви помагат да живеете живота си пълноценно. Замислете се за различните сетива, какво прекрасно нещо е човек да има вкус, да има мирис. Да.
да има осезание. Това са все неща, които допринасят нашия живот да бъде по-богат, по-красив, по-лесен. Благодарете за здравите си очи, защото благодарение на тях вие виждате този прекрасен свят около вас. Благодарение на тях виждате слънцето. Благодарение на тях виждате дърветата. Благодарение на тях виждате лицата на любимите си хора. Благодарете за ушите, които имате, защото пък благодарение на тях чувате песента на птичките, чувате вятъра, шума на вълните, чувате гласовете на любимите си хора. Не бихме могли да съществуваме, ако нямаме здрав мозък, така че благодарете и на тази толкова ценна част от вашето тяло за мозъка, защото това е като един компютър, който управлява нашето цялото тяло. Помислете за трилионите клетки във вас, които работят непрекъснато, за да сте тук и сега и да сте здрави. И кажете им, благодаря ви, клетки, обичам ви. Благодарете за един много специален орган, който ни поддържа живи и с който може да чувстваме. Това е вашето сърчице. Благодарете му, че е здраво, че е силно. И когато минете през всички тези различни части от своето тяло, вземете един лист, може и някакъв картон, може да е картичка и напишете на този лист: аз съм жив благодарение на дара на здравето. Вземете тази картичка или този лист, сложете го на място, където ще го виждате колкото се може по-често. Може да е близо до компютъра, може да е, ако сте вкъщи, на хладилник. Тоест, място, където посещавате по-често и е важно да го виждате. Ако пътувате, в смисъл, ако шофирате, може да си го сложите в колата, този лист. Но е важно да го виждате от време на време и така хубаво е поне 4 пъти да погледнете тези думи и наистина се изпълните с огромна благодарност за това, че сте живи и здрави, че сте тук, защото изказвайки и чувствайки благодарност за здравето, ние получаваме още повече здраве и трябва да ви кажа, че има много, много, много доказателства за различни състояния, излекувани именно чрез практикуване на благодарност и чрез силата на положителното мислене, силата на позитивните думи, които ние казваме на себе си и на тялото си. И е важно много внимателно да подбираме как общуваме с себе си. И когато има нещо, което нали, не ни харесва, да не го критикуваме, да не критикуваме себе си, да се обичаме такива каквито сме и ако е в нашите компетенции да променим това, нека го направим. Но нека се обичаме и нека благодарим за това, което имаме, защото без здраве абсолютно нищо друго няма значение. Така че това е днешното ви домашно, една прекрасна, прекрасна задача, така след която съм сигурна, че всички ще се обърнете и ще се върнете към първоизточника, към себе си и ще оцените колко много всъщност притежавате и какво богатство имате, когато сте здрави. Останалите упражнения са същите. Правите си списък с 10 неща, за които сте благодарни, като след всяко едно, след като го прочетете, казвате 3 пъти вълшебната думичка благодаря, благодаря, благодаря. За листа и картичката вече казах, слагате на място, където може да се вижда по-често. И вечерта, когато си легнете, отново взимате вълшебното камъче в ръка, спомняте си какво хубаво, колко хубави неща са ви се случили всъщност през деня и кое е най-хубавото от тях. Пожелавам ви един прекрасен и вълшебен ден днес. Скоро!